Днес Георгия Спарухов щеше да навърши 80 години. А част от футболистите поднасят своите венци в знак на почет и благодарност за всичко, което е направил Георгия Спарухов с синия екип. Той беше и голям човек. Толкова обаятелен и толкова скромен, че човек просто си задаваше въпрос как може да бъде създаден такъв човек и да бъде толкова популярен и същевременно толкова скромен. Винаги така съм го гледал с широко отворени очи. Излизайки на терена, винаги съм се радвал, когато и той в редиците, тъй като даваше самочувствие и на останалите футболисти да надскачат себе си, да играят повече от това, което могат. За Гунди думите не стигат и той е жив, защото го помним.